Да. Не го лапа чешето, ми е така си изливат някакси. Това ти странно. Ти ли правиш? Да. За допълня за репортажа, ако обичате интервю. Да. Това е малкият пъкъл. Значи супер улица, както винаги лошите и негативни предикции се сбъднаха. Не беше прекусиран нито неговия ефект. В момента го чакаме и пътува насам. Живот и здраве след 40 минути, ако ще е много готино. Улицата е пълна, но видиш наляво какви хора стават. Фулите са брутални. Брутален смок има. Има смок. Направо не знам. Не знам как ще се оправя. Надявам се скараме много хубаво. Не съм сигурен. Сватбата ще е нещо уникално. И така, много не заспи. 5:30 наше време. Интернет няма. Телефоните са 6 лева на минута. Това е. За сега това е. Да. Може да обърне внимание само на смока. Тук ще не сгазят. Малкият номер. Бутали вече. Вътре в летището охраната е с автомати. Летището охраната е с автомати и не искаше паспортите на влизане и на излизане. Тоест не може да се влезе нещо. Да. В момента сме пред летището на изхода и това е тези номера, които виждате са номера за стоянки за вземане на хора. Пикап сервис. Чакаме и нашия човек да дойде. В режим пендинг сме. Чакаме.